студиото. Тук е Румен Овчаров. Здравейте. Здравейте. Какво сочи политическия ви инстинкт? По-скоро ще има позитивно развитие в този парламент, па макар и кратко, или се върви към разваляне на този парламент и много бързи предсрочни избори? Аз за пръв път ще се изявявам в ролята на политически коментатор и то така директно в студиото на живо. В лице се случват невероятни неща, много често за първи път на мнозина, така че сега е вашия първи път. Сега, струва ми се важно да се каже, че това, което случва в Народното събрание, съвсем не е поради факта, че някои от депутатите не могат да преодолеят егото си. Съвсем не е поради факта, че не разбират сериозността на ситуацията и в страната, и около страната. Тогава какво? Просто въпросът, който се решава, е принципен. И е много сериозен. И затова бих призовал и вас, и останалите колеги и анализатори да го разглеждат точно от тази гледна точка. Става дума за следното. Според мен ГЕРБ направиха доста груба политическа грешка. Те разчетоха вота на избирателите, тези 35-6 хиляди гласа, които получиха допълнително, като едва ли не реабилитация на това, което са правили до момента. Искам само да припомня, че тези гласове, които те получиха, се дължат преди всичко на факта, че служебното правителство не си свърши основната функция, която имаше, да гарантира свободни и честни избори. Какво казвате с това? Отново беше възстановена практиката за масово купуване на гласове. И във вашата телевизия имаше толкова много репортажи, даже този ден гледах тук, и толкова очевадни неща, че... И аз ги гледах и попитах служебния премиер Гълъбдонев, който ми гостува завчера. Той твърди, че няма такова нещо. Това не е верно. Аз освен това имам информация и от хора от страната. Как ще обясним факта, че по време на преброяването в Монтанско с турски етнос са 0,4%, пък за тях са гласували 11 000 човека. За кого? За ДПС. Нали? Не вярвате, че българите или така изведнъж са заобичали движението за права и свободи. А минало преди една година не го обичах. Така че тук... То за вас ГЕРБ спечели, защото е имало купуване на гласове? Да, аз така смятам. Другите, които спечелиха от купуването на гласове, са Движението за права и свободи. Не успяха да възстановят практиките си от около там по 200 хиляди и по 100 хиляди, но наполовина някъде ги докараха. Така че това доведе ГЕРБ до илюзията, че видите ли, те вече са върнали и трябва да бъдат легитимирани и в Народното събрание. Затова е натиска за избор на председател на Народното събрание от тяхната политическа сила. И се развява мантрата, затова видите ли, че най-голямата парламентарна група винаги излъчвала председател. Това не е верно. Има няколко случаи, в които това не се е случвало, но при всички случаи най-голямата партия в управляващата коалиция е излъчвала председател на Народното събрание. Председател на Народното събрание в България е политическа фигура. Затова тя се излъчва от най-голямата партия в управляващата коалиция. Така, ние нямаме управляваща коалиция, господин Овчаров. Тя е точно това. Практически избора на председател е лакмуса или проверката за това дали има вече създадена или поне презумпция за създаване. Няма. Гласуването показа, че няма. Така че от тази гледна точка трябва да сме наясно, че коалиция няма. И няма за да сега е. Поне и най-вероятно няма и да има. Сега ще ви прекъсна, защото Андрей Гюров е в парламента, който също трябваше да бъде тук, но тъй като отново казвам и на нашите зрители, гласуването буквално преди минути приключи. Здравейте! Тук правим едни изчисления, господин Гюров, с Румен Овчаров, че явно няма да има управляваща коалиция, след като няма обединение около името на председателя на парламента. И вие ли смятате така? Здравейте! Това, което виждаме, е, че този парламент тръгва трудно. Най-голямата политическа сила не успя да излъчи кандидат за председател, който да получи подкрепата на парламентарната зала. Съответно и опитите за формиране на управляващото мнозинство около най-голямата парламентарна сила най-вероятно също ще претърпят подобни проблеми, когато партията се намира в изолация. Добре, а какво следва от тук нататък? Какво се разбрахте? Вежди Рашидов си направи отвод, другите кандидати не спечелиха
И сега какво? Отивате на някакви нови консултации, утре на някакъв председателски съвет, пак нещо ще гласувате. Какъв е плана? Не съм повече оптимист от вчера. Това, което виждаме и се радваме, е, че продължаваме промяната, успя да промени тона на дискусията в днешния парламентарен ден. Предложението, което ние направихме, първо, дискусиите да се водят публично и второ, да пренасочим фокуса от личностите и партизанщината към критерии ясни, които да дадат възможност на депутатите да се обединят около една фигура, която наистина има опита и може да ръководи Народното събрание. И то да го ръководи Народното събрание по един доста ефективен начин. Знаем всички, че не е ясно колко дълго ще продължи този парламент и неговия живот. Затова е изключително важно в краткото време, което имаме, да се обърнем към проблемите на хората и да успеем да решим възможно най-много от тях. Затова водещата фигура естествено е от голямо значение. Ние предложихме един набор от критерии, които да помогнат на депутатите да погледнат нещата от един съвсем друг ъгъл. Както видяхте, тона в парламентарната зала се промени. Вече имаме доста по-градивен и компромисен дебат. Така че мисля, че след като мине тази вечер, утре ще се събудят още по-мъдри депутатите и се надявам в утрешния ден да намерим развръзка на тази ситуация. Добре, ние сме в очакване на озряване на мъдростта на депутатите, но съгласно тези критерии, които вие сте така заложили и казвате са били приети, каква трябва да е тази фигура от вашите редици, от ГЕРБ, от ДПС? Разбираме, че ДПС няма да се откаже от Йордан Цонев. Разбираме, че Възраждане имат нов кандидат. Как си го представяте практически? Някой да стане и да назове Иван Иванов, който и да било той, отговаря най-много на тези критерии. Кастинг? Какво? Тест? Първите стъпки вече са направени. Фокусът е сменен. Погледът вече не е съсредоточен върху силно политически фигури. И също изключително важно е, че първите две най-големи политически сили направиха крачка встрани и не издигнаха кандидати. Това е една много добра база, на която в форма председателски съвет утре могат да се проведат допълнителни дискусии и в крайна сметка да се намери обединение около една фигура. А какво да е това обединение? Казвате, не силно политически фигури, та нали всички вие, депутатите, сте политически фигури. Вие сте членове или симпатизанти, или гражданска квота на своите партии. И допълнение към въпроса, ако един от критериите е опитност, разбирам, че Йордан Цонев отговаря на този критерий. Бихте ли подкрепили тази кандидатура? Опитност може да се тълкува по много различни начини. Опит може да бъде възможността и опита на съответния кандидат в ръководене на Народното събрание. Може да бъде опит като юрист. В този смисъл има различни фигури от различни партии, които отговарят на този критерий. В същото време имаше и предложение фигурите, които ще излязат напред, да не бъдат от първите редове на парламента, т.е. силно изразени политически фигури. Така че наистина има поле за дискусия, тона е доста по-градивен и аз съм оптимист, че утрото ще бъде по-мъдро от вечерта и в утрешния ден ще можем да намерим решение. Благодаря ви, и вие сте оптимист. Наистина завиждам на оптимизма и на вас, и на Христо Иванов. Благодаря. Утре ще видим дали наистина утрото е по-мъдро от вечерта. Благодаря за разговора. Пак се връщаме в студиото. Отново с Румен Овчаров. Много са оптимистично настроени и Гюров, и Христо Иванов. А вие? Ами аз, да си призная, не съм толкова оптимист. Не виждам как точно ще се случи това с избора на председател. От друга страна пък не виждам как ще излезем от, как да кажа, от ступора без избор на председател на Народното събрание, защото днеска чета, че президентът е казал, че не може да започне консултации, да, без да има избран председател.
Може би е прав, не знам, не съм конституционалист. Днеска слушах други конституционалисти, които твърдят, че можело. Да, всякакви мнения, но да, това е много сложно, докато не се излезе с тълкователно решение на Конституционния съд. Никой не може да каже, макар че професор Стоилов, специално за тезата, която изложи Христо Иванов, ротацията, каза, че е доста приемлива и много близка до едно прилично конституционно поведение. Все едно. Но аз да си довърша мисълта, която започнах, че за това, защо ГЕРБ според мен направиха грешка, като решиха, че вече са реабилитирани и могат да се върнат целите в бяло на политическата сцена. Защото и начина, по който го направиха вчера в парламента, абсолютно безкомпромисно, така даже брутално, нали? Ние се връщаме, никакви компромиси, никакви отстъпки. Това пък, както се казва, предизвика обратната реакция и в парламента беше върната дискусията за модела ГЕРБ, за корупцията и за всичкото това, което на практика докара всичките тези нови лица в политиката. Продължаваме промяната от вчерашния дебат, според мен спечели. Казвам моето мнение. Да, да. То не случайно, аз съм ви поканила да кажете вашето мнение. И Бойко Борисов, да, вие не сте говорител на общности все още. Бойко Борисов веднага взима обратния завой. Аз това ще да кажа. За разлика от депутатите на ГЕРБ, той винаги излиза с компромисни предложения, веднага се съгласява с предложенията на опонентите си. Неговият политически инстинкт го държи на власт вече колко станаха? 13-14 години. Айде, последните две години малко в опозиция, но все пак начало на партията. И той веднага взима обратния завой. Взимаха го и другите. Кои други? Еми, изтеглиха си... В редиците на ГЕРБ, а не в други партии. Не, има предвид и продължаваме промяната. Те още с нощи снеха кандидатурата на досегашния бившия председател на Народното събрание. Направиха го и ГЕРБ днеска. Остава още според мен една крачка, за да разберат, че не е необходимо да... Според мен Вежди Рашидов, отваряме на скоба, беше приемлива кандидатура. Макар и представител на ГЕРБ, той все пак има легитимацията на най-възрастния, държа се прилично вчера и с няколко зам-председатели би могъл да свърши тази работа, която би се възложила на това Народно събрание. Жалко, че се отказал. От тук нататък вече като че ли вариантите не са толкова много. Мието сега от по-задните редици депутат... Не, това не е сериозно. Извинявайте, аз чух днеска лидера на Възраждане как ще предложим хора, за които ще питаме кой е той. Не какво е направил до сега, ами кой е той. Нали, ние ги наблюдаваме тези кой е той вече две години. Нали, идват тук и ние се питаме кой е той и после разбираме, че е ония. Трябва човек, който знае за какво става дума, сериозно, отговорно да се свърши работата. И в тази ситуация, в която са останали, примерно, Данчо Цонев и Кристиян, за мен избора е еднозначно, че трябва да бъде избран Кристиян. Кристиян Вигенин, защото вие са партиец? Не. Просто той се показа и през цялото време, докато беше зам-председател, като един отговорен, обективен, така... конструктивен депутат. На него трудно може да му бъде измислено нещо. Данчо Цонев също е опитен човек, но той има зад гърба си доста тежък политически багаж, който може да бъде тълкуван и така и така. Добре, и сега да се върнем и към темите, заради които също ви поканих. Не просто да бъдете коментатор на политическата какафония, в която живеем от няколко дни. Има две гледни точки за газовата криза, наричам. Едните твърдят, че имаме страшна газова криза, а други икономисти казват, няма никаква газова криза, защото нищо не се е случило. Вашата гледна точка, има ли проблем с газа? Имаме ли газова криза у нас? Не знам. Кои са тези, които твърдят, че няма газова криза? Ами тези, които казват, имаше ли липса на газ? Ето сега. Когато миналата година, мисля, че декември месец, цената на природния газ стана $120 за мегаватт час, всички се хванаха за главата и казаха, ау, как може такива цени, тук всички ще измрем. Сега, когато цената падна до 120, всички сме вече толкова доволни, като че ли е паднала манна небеса над България и над Европа. Кризата си е криза. Фактът, че се напълниха хранилищата и това намали търсенето в пазарите около Европа, съвсем не решава въпроса, защото тези хранилища се напълниха на цени, които правят този природен газ нагнетен там, на практика много трудно използваем.
защото те се напълниха при цени не на 120 евро, колкото е сега, а на цени 150, 160, даже на 200. Така че проблемите те първо започват. Тези цени ще се пресмятат и преизчисляват в цената на всички продукти, включително... Е, да, но служебното правителство, Деница Златева, шефа на Булгаргаз, дойде и каза... Аз в момента говоря за Европа, не за Европа. Нашето правителство. Аз говоря за нас. Аз ви попитах, защото някой каза, в България нямаше газова криза, тъй като не сме имали проблеми с доставките, няма спрени предприятия и така. Въпросът е друг. Сега... Не, съвсем така. Спрени предприятия има, след като потреблението е паднало с над 30% по сравнение с същия период на миналата година, което не се е случило да е така просто. Единственото, което ни спасява в настоящия момент, е ниското потребление в България. Тук, разбира се, възниква един въпрос, който сигурно някой ще трябва да му отговори. От юли месец получаваме пълните количества на природния газ от Азербайджан. Така. От 1 октомври ги получаваме всичките тези пълни количества на цената, изчислена по формулата, свързана с петролните продукти. Тази цена е 68 лева на мегават час. Тоест, какво казвате? Чакайте, това не е унази ниска цена... Ниската, точно тя е ниската. Толкова ниската. 68 лева на ниската час. Цена, която е договорена, да, за интерконектора. Но цената в България за месец октомври е 240. Ами да, защото имаме втечнен газ, танкери. А така, ама колко са количествата на този втечнен газ и колко пъти е по-скъп той? За да стане от 68... Така и никой не разбра. Това е една голяма тайна. И първият танкер, и следващите, никой не знае точната цена. Това е въпрос, на който някой ще трябва да отговори. Ама той е само 30% казват това, което идва по интерконектор от Азербайджан. Той е 30%, ако се гледа целогодишното потребление. При сегашното потребление то е почти 70%. Защото потреблението в момента е много ниско в България. И как така става? Сега, разбира се, може да се правят разни, така, не искам да кажа фокуси, но изчисления, с които да се компенсира Булгаргаз за загубите, които претърпя. Искам да припомня само, че за месеците юли, август и септември загубите поради отказа на България от договора с Газпром са 543 милиона лева. Ама България ли се отказа или Газпром спря? Естествено, че България се отказа. Газпром защо не спря газа, примерно, на Унгария? Или на Словакия? Защото си плащат. Или на Турция? По онази схема, която не е приета добре в Европа. Сега тук вече дали е добре приета от някой, дали не е добре приета от друг, е въпрос, който според мен няма нищо общо с националния интерес. Националният интерес на България е да има сигурни и евтини доставки на този природен ресурс. Това е моето мнение, разбира се. Добре, но служебното правителство или предходното редовно се справи по-добре с газовия проблем? Защото, вероятно, сте гледали Деница Златева, когато ми гостува, беше наистина много превъзбудена и каза колко много ще падне цената на газа, колко добри обществени поръчки, търгове по-точно, са направили, какво истинско състезание, в което никой не е знаел кода, цената на другия. Не, не. Нищо особено не са направили. Тези обществени поръчки и тези така наречени търгове са абсолютно измислени. Тези неща се правят на борси. И оттам се купуват количества. Те ги направиха по този начин и в крайна сметка кой спечели? Отново двете гръцки фирми, Mytilineos и DEPA, които спечелиха и още първите поръчки през април месец след спирането на газа. И... Ама цената била по-ниска, много по-ниска колко сега. Колко да е по-ниска? Нали я вземат тази цена от TTF, сега в момента, понеже има голямо предлагане, я вземат с премия от 60 долара за мегават час. И как тогава пада цената на газа в сравнение с предходните месеци? Ами пада, защото цената на TTF-а пада. Тази същата цена влиза и в формулата на Газпром. Тя и там щеше да пада. Така че тук няма някаква особена заслуга. Не се заблуждавайте по този въпрос. Аз търся истината. Не обичам да влизам в заблуди, заради това каня вас, каня други специалисти. Много съм любопитен да разбера, БСП спечели или загуби от участието си в управленската коалиция в правителството на Кирил Петков? Ами, няма случай, в който БСП да е излизала с повишен резултат, от която и да е управленска коалиция, в която е участвала. Включително и тези, в които е била водеща. Е, какво казвате? Най-добре е за БСП да си е в опозиция. Ими, извинявайте, след правителството на Жан Виденов, БСП загуби над 70% от избирателите си. След правителството на Сергей Станишев загуби над 50% от избирателите си. След правителството на Пламен Орешарски,
загуби отново над 50% от избирателите. Сега можем да кажем голям успех. Загубихме само 14% от избирателите. Ами да, то нали знаете, всеки като оптимист и песимист. Не, успех не бива да се заблуждаваме. Това си е загуба на БСП. Ако има някакъв позитив от цялата работа, е, че все пак успяхме да, как да кажа, да елиминираме резултатите от така нареченото политическо рейдърство, което доведе до резултата през април месец миналата година, когато на БСП беше откраднат основният политически актив да бъде опозицията и алтернативата на ГЕРБ. Кой открадна? Кой беше рейдъра? Ами, някой от тях вече ги няма на политическата сцена, слава Богу. Кажете едно име. Ето, те се знаят. Кажете. Има такъв какъв беше народ. Изправи се, ние идваме или си отиваме. И някой да, ма те се върнаха към БСП. Да, избирателите не се върнаха. Не се така върна. Че БСП трябва да си направи изводите и да направи съответните крачки, ако иска наистина да има местото, което заслужава на политическата сцена на България. А според опозицията в БСП, знаете, там добре познавате партията си, тя е много силна. Те искат оставката на Нинова. И тази приказка е, че слушам. Аз, да, слушам и от година. Аз пъти я съм им казал и на тях. Нали, не е за да предложите нещо. Просто искането на оставка на някой, който преди по-малко от две години беше избран на общопартиен избор, който никой от тях не е преминавал. Сега тук изведнъж, понеже 30-40... Може би затова искат да се върне стария модел, когато Конгрес се избира. Всъщност, кое е по-демократичното според вас? Естествено, че общопартийният избор е по-демократично. Но общопартийният избор е, как да кажа, той елемент. Елемент от европейска практика. Европейската практика включва още един елемент. И то е лидери, които когато загубят един път, втори път, загубят доверието на избирателите си, си подават оставката. За съжаление, в БСП няма такива лидери. След Александър Люлов няма нито един лидер на БСП, който да е подал оставка след загубени избори. Добре, и сега към финала искам да обърнем внимание. Помолихме нашите зрители да сканират код и да оценят нужда ли е промяна на правилата за избор на председател на Народното събрание. И като са гледали това, което се случва, 50% почти, казвам, искат. Трябва ли някаква генерална промяна на политическия модел и с това да свършим, включително полупрезидентска, президентска република, нови правила? Това няма и как да се случи. Сега аз ги слушам тези приказки. Не мисля, че и самия президент го иска, макар че му приписват такива неща. Той не се прояви като особено, как да кажа, ползотворен така политически инженер за тия последни 2-3 години, през които се занимава активно с това. Така че ще продължим по пътя на парламентарната република. Тя не е изчерпала своите възможности. Аз също мисля, че партиите ще стигнат до избор на председател. До правителство ми е малко по-трудно. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.